формира. Значи, обликуваме петъл облик на кипа. Значи, да се направя добро кифла, дай малко тук. Значи трябва долният дъл да е по-широк, област на горния дъл и да се оттай прави да се изтегне малко. И после който се формира, да се малко затегнува, да се добият повече набори. В смисъл да се добие естетика на производа. Това е това. Дай малко, дай това на него. Значи, хайде да разширва, дай да супер си. Айде си, може. Да теглим. Теглим. Супер. Това можеш ли? Може. Дехме сука? Добре. По 5 мати.